Изпращането на Иво. Ех, Канада! Ех, Канада! Ивчо заминава за Канада. Аре, Ивчо. Живот и здраве. Ще ви. Утре пак вика. Утре, да. Утре пак, нали? Утре може да видим пак. Ех, Канада. Ех, Ани. Ай, гаро ми чака там долу. Ех, Ани. Да, слизаме. Само малко да го изпратим и. Айде, чао. Ой, да си го пиеш, пие. Си го пиям. Ице, ар те води да хапнеш една пица. Мерси, на тебе. Айде, напред си пара свирка. Ай, ще се изпрати на пица. Айде, какво си ми стал това? Айде. Айде утре пак, ай. Айде, утре. Айде, чао. На добър път. Абе. Айде, Айде. Ние малко ще го изпратим.